Метатайната. Една удивителна книга, която разкрива тайната мъдрост на Вселената и пътя към любовта, богатството и щастието. Метатайната ще ви разкрие 7-те древни закона на битието. Който ги познава, притежава вълшебен ключ към живота си. Метатайната е тайна, която отвежда отвъд всички тайни. Всичко е възможно. На книжния пазар от издателство Барт.